Тъй като съм решила да съчетая вечерна рутина заедно с ревю на хотела, в който се намирам в момента. Мислех да правя само вечерна рутина, но тъй като хотела супер много ми хареса и реших да ви го покажа и на вас. На много добра цена сме тук с ваучери и наистина си заслужава, защото получаваме апартамент, а не даже хотелска стая, който апартамент е супер. Има си абсолютно всичко и е много чисто и красиво, с вкус. Ето вижте тук е спалнята, но аз ще ви покажа всичко в друго видео и така. Ако ви харесва тази тема, може да продължите да гледате видеото. Call it spring, like everything is new. The sunburst flowers calling on warm days overdue. But I call like everything is new. The sunburst flowers. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. Сега се наградохме и дойдохме да тренираме като най-грешните спортисти. И после отиваме и на спа. И да, много е готино. Something about the features. You'll find the beauty goes much deeper once you get to meet her. Здравейте отново, след като вече съм минала спато, също така обядвах и бях и на фитнес. Вече ще започвам рутината, за която ви говорих в началото. Тя е вечерна, но преди къпане едва ли и след къпане. Аз вече съм си взела душ, тъй като бях на спа, но косата винаги е мия отделно, тъй като ми е по-удобно. Първоначално нанасям от ето това олио на Кокосолис, което е маска, 3 в 1 реално е. И започвам първо е така, слагам в ръката, размазвам и започвам да нанасям отдолу нагоре. Значи първо започвам долу в краищата, гледам колко се може повече да сложа в краищата, тъй като там е по-сухата част, както винаги. Да, пада ми коса, както всеки път. Така, даже още малко ще сложа, тъй като след спата я изсуших, понеже беше в друга сграда и няма как да ходя с мокра коса. Все пак навън е топло, но не е толкова топло, колкото е лятото, примерно. После започвам нагоре. Както нанасям това олио, има страхотни резултати, наистина си заслужава. Така. Само гледайте главно да го ползвате преди нанасяне на шампуан и балсам, тъй като много омазнява, все пак е олио. То може да се ползва и за след, но много трябва да внимавате да не прекалите. И заради това ви препоръчвам да го нанасяте като грижа преди къпане. Така, хубаво.
Така, след като е готова, навсякъде намазана, супер мазна, можем да я вържем на кокче и стоим в рамките на половин, 1-2 часа, но не по-малко от 1, тъй като все пак трябва да си свърши работата. Тук ставаме целите в косми. Така. Така го връзваме на кокче и след половин-1 час ще се срещнем в банята да видите вечерната ми рутина и кои продукти спасиха кожата ми напоследък и вече няма почти никакви петна. Ето, може да видите отблизо, това са остатъци от предните, които просто не могат вече да се махнат. Въпреки че и те малко избледняха, така че се надявам това видео наистина да ви е полезно. Като за начало започвам рутината си с двойно почистване, като първия продукт е ето това олио на Юриаш. Just see the song you just want to apply in your video. So first of all you have to apply that song. Now give the credit in the description box, like I've just given all the music in my description box. Just copy that, and it would be good if you just copy this much, but it would be totally fine if you just copy till that all the credit. Like you must copy this thing, but if you don't copy this thing it would be totally fine. So I'm just for now just copying this, and then go to your description box and just paste it, and here you go. След като го измия, продължавам към следващия продукт, който е ето този гел на Avène. Той определено спаси кожата ми от акнето. Наистина се заслужава да го пробвате. На мен ми повлия страхотно. Беше ми препоръчано, така че според мен наистина трябва да го пробвате. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why I'm down, yeah. След като съм измила лицето си, продължавам към косата и първият продукт, който нанасям е този шампуан, който е за обем от Peak & Dazzle. Няколко пъти съм го ползвала до сега и има страхотен аромат. Прави много хубава пяна и определено косата ми след него винаги е по-обемна и по-бляскава. Накрая нанасям от този балсам и измивам косата с ледена вода. Calling on warm days overdue, but I caught like everything is new. The sunburst flowers. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You'll find her beauty goes much deeper once you get to meet her. Преминавам към ето тази емулсия от Avène. Помага ми определено в комбинация с гела. This is
missing someone. А това е нещо като коректор на La Roche. Наистина ми помага да избели пигментациите по лицето ми, а пък аз имам две доста големи и наистина ми помогна. Не изцяло, но въпреки това има разлика от началото до края. Като последна грижа за косата нанасям от ето този балсам, който може и на суха коса да нанасяте. Наистина много хубаво ухае, прави косата ми мекичка. Доволна съм, ползвам го от миналото лято и даже все още имам в тубичката, а пък се нанасям всеки път. Здравейте, ден по-късно. Виждате, косата ми има леко обем, който е от шампуана, който ползвам. Той е за обем точно. Закупен е от Peek & Dazzle. Аз мисля, че по-рано казах в предното видео. В смисъл, по-скоро в кутията на Peek & Dazzle беше. Какво друго? Днес вече е втори ден, откакто съм в хотела, но ще се тръгвам, тъй като дойдохме само за една нощувка, понеже приятеля ме работи. И рутината ми беше вчера вечерна, а пък дневната ми не е нищо различно, освен че вкарвам ето този продукт, който е слънцезащита с цвят, в смисъл с флуидни частици. Знаете за него и преди съм ви разказвала. Наистина много добър продукт. 50 фактор, който за кожа, която не е излагана на слънце, е най-добре да се ползва. Призовавам ви да не ползвате много продукти, тъй като аз преди ползвах и кожата ми беше много зле, докато сега изглежда добре в сравнение с предния и вид. Така че ползвайте колко си може по-малко продукти, правете двойно почистване, ако имате акнеична кожа, наистина много помага. Прави се само веднъж на ден, препоръчително е вечер, след като са минали часове навън, вътре, замърсявания и така нататък. Какво друго? Също така този гел на Avène го ползвам от 2 седмици, той много ми помогна, заедно с двойното почистване, реално той е стъпка от двойното почистване. Беше ми препоръчан от приятеля ми, тъй като той постоянно казваше: няма да ти слагам гадните кремове и така нататък, само Avène помага, и наистина това нещо, този гел много ми помогна и е бил прав. Спрях да ползвам хидратиращи кремове, тъй като кожата ми не че не се нуждае от хидратация, просто аз пия достатъчно вода, за да я хидратирам. Но вместо това с кремовете, които изслагах, я омазнявах още повече, което не е вариант, а сега си е мека, леко суха, но не точно суха, ами нормална. Така че определено ползвате колкото се може по-малко продукти, като примерно ако ви е нормална или суха кожата, може да използвате хидратиращ крем. Ако ви е акнеична, мазна кожа, използвайте подобни на моите кремове, които ви показах с нощи. Емулсиите на Avène са много добри, също така знам, че и на La Roche-Posay има също. Аз откакто ползвам и този гел, който е за премахване на петна, петната ми избеляват, то се вижда. Мисля, от предните видеа може да направите съпоставка. И общо взето мисля, че намерих грижа за кожата и за косата, която наистина ми допада. Този балсам, който ви показах, го ползвам вече сигурно 2 или 3 години. Наистина много добре ми действа, въпреки че сега съм си поръчала друг. И по-нататък ще видите мнение и за него. Този шампуан го ползвам някъде от 2 седмици. За сега съм много доволна. Отделно прави пяна, може би има някакви сулфати, нямам идея. Не съм гледала състава. Но наистина вече съм решила да не гледам продукти за против косопад, ами продукти, които хидратират и възстановяват кожа само, отколкото против косопад, тъй като на мен явно не ми действат. Какво друго? Ами да, като съвети са това. Ето сега ще ви покажа как изглеждат
ако не сте виждали до сега, този флуид като се нанесе. Ето го и крайния резултат. Малко по-късно ще стане равномерен тена, тъй като в момента още не е попил и изглежда много добре кожата, сияйна, по-красива, по-изчистена, което е най-важното за един вид. И какво друго, като препоръки главно са това, които съм забелязала, че на мен ми действат най-после. И това е общо взето. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да коментирате, да ме последвате в Instagram, да харесате страницата ми в Facebook и да напишете долу в коментарите дали по-скоро какъв друг клип искате да заснема, на каква тема, какво ви харесва, какво ви допада. И така, пожелавам ви хубав ден! She's a Mona Lisa.